Кризата притисна много хора и фирми, които се оказаха в невъзможност да обслужват задълженията си. Лошите кредити се увеличиха значително. Това провокира дискусия за необходимостта от закон за индивидуалния фалит в България. Такъв има във всички страни от Европейския съюз, с изключение на България и Румъния. По аналогия на фалитите на фирмите, на юридическите лица, считам, че би могло да се направи нещо по този въпрос и за физическите лица, защото някак се поставя една граница, защо за фирмите да е възможно да фалират, да останат без средства, да останат без активи, без нищо да останат, а за един обикновен гражданин, който има заем и остане без работа и без дом, без всичко останало, то това да не е фалит. Според финансисти е необходимо индивидуалният фалит да бъде законово уреден, за да може да се защитят навреме както интересите на длъжника, така и на кредиторите. В много случаи, дори при продажбата на цялото имущество на длъжника, той продължава да дължи значителна сума на своите кредитори. Много потребители правят огромната грешка, когато имат затруднения да си крият от банката, вместо да търсят контакт с нея. И буквално казано, изпускат момента, в който може да направят предоговаряне. Установяват контакт с банката прекалено късно, да кажем няколко месеца по-късно, когато вече банката е стартирала определени процедури, за да си търси своето. Ако има закон за индивидуалния фалит, той би позволил разсрочване на задълженията на фалиралото лице, а дори и опрощаване на част от тях. Възможно е фалитът да бъде пълен, когато на длъжникът му се отнеме всичко, или пък фалит – рехабилитация, при който задълженията на длъжника се разсрочват. В Съединените щати, например, има различни видове банкрути, според професията на човека или вида на задълженията им. Въпросът е да се предотвратят злоупотреби и така да се ощетят кредиторите. На практика един такъв закон отрязва достъпа до финансиране на всички онези хора, които няма как да обслужват подобни кредити. Тъй като когато една от основните разпоредби на тези закони в другите държави е, че когато дадено лице е стигнало до момент на невъзможност да си изплаща кредитите, то бива изолирано от финансовия пазар, да кажем за 5, 7 или 10 години, няма право да тегли кредитите. Има и вариант, подобно на несъстоятелността при дружествата, на фалиралите физически лица да се назначава надзорен орган, който да следи дали доходите им отиват за погасяване на техните задължения. Практиката в тази насока е разнообразна. Остава само да се приеме такъв закон. Има различни причини това да не се случва. На първо място смятам, че това се дължи на така увереността на банките, че могат с други механизми да компенсират щетите от едни такива лоши кредити. Или, както говорим за закона за потребителския кредит, така най-вероятно ще намерим подобни механизми в почти всеки един индивидуален договор за кредит. Възможно е да се намери и друго решение на въпроса. Регулацията на индивидуалния фалит да се осъществи с разпоредби в сега действащата нормативна рамка.